Thank you.
карате, на къде така? Стенезан Вазов съм. Знаете ли дали работи? Не знам дали работи, ама според мен е... Според мен е... Работи май още. Не знам, сигурен. То може би трябва да се обадите първо. Не, аз пробвах, ама никой не вдигна. Никой не вдигна. Те там няма ти обхват то. Вайбър, да. Май по Вайбър там. Еми... Да, ние се прибираме си. Вкъщи? Ние направихме така една обиколка. Къде ви е колата? Долу на лифта. На лифта, да. Ние се качихме насам, да, без лифта, ама сега май ще го фаниме. Не знам до колко часа. Долу на лифта е така, направихме една обиколка, качихме се по билото, така. И сега се прибирам. От тук ли минахте през това? Ами... Кабули, малък Кабули. Не, през е тук от... Седемте зарави, видяхте ли ги от някъде всички? Е, отгоре, отгоре се виждат. Виждат се седемте. Да. Той вие сега, ако минете билото... От църкъв беше това връх. От Овишки връх, ако... Е, от тук нагоре по билото. От Овишки, ама малко преди от Овишки е по-хубав. Овишки не се виждат всички. Точно така, да. Било е тук. Не, първото, а второто ред се вижда. Ага. Ето там се виждат 7-те. Те са зато там ли някъде се пада си? На това горе, дето има ограда някаква. Аз се ги бъркам кое. Но то са зато най-горе, трябва да е най-малко. Това там е окото. Това там е бъбрика, това са зато. Значи това. Кое е окото? Или то не се вижда? Е това долу окото, е това там. Това ми ще... Бъбрика къде е? Е, там е бъбрика. Бъбрика не се. Той бъбрика си, май си личи. Е, там за това. Билото точно на. Той иначе... Аз не мога да ги бърка, може и долното да е окото, долното да е бъбрика. Не, не, бъбрика е по-ниско. Той иначе е за Иван... Да, значи горното е окото. Това е бъбрика, това тук малкото е сълзата и зад него се вижда. Иначе за Иван Вазов, то може и по билото и по долу. Просто после като наслиза нещо е малко по-стръмно. Аз бих да работи. Бих да. Чудово да съм да се върнем там, де сте минали. Здрасти. Да. Ама там където минахме ние малко... Там на занадолу малко после. Аз се подхлъзнах там и малко се таковах. После се подпрях, нали, да? Нещо да запитираш. Ще прецените. Не, да. Е, че снега не е дълбок, минава съм. Той е такъв твърд. Няма проблем. Се виждат всички парки, така едно лиса. Не, от тук не трябва. Тук не, трябва от там. Там от билт. Ето е връх, деца вижда. То не е връх. Да, то реално от тук е близко там. Такова от билт. Мисля, че от там. То може и сега, ако отидете към Иван Вазов. Да, може и сега, да. Може и там да се качите. Просто минате по билото, после слезнете надолу, ама не знам надолу колко е. Аз лятото съм го минал, нали, без проблем. Няма сняг там. Да, от другата страна няма сняг, точно така. Няма никакъв. Значи вие може си слезнете, сега си минете през билото да си видите езерата. Най-добре. Еми, добре. Айде, приятно. Да, приятна разходка. Мерси. Те са яки брини тези снимки, като в Инстаграм, като накачваш няколко наведнъж и хората знаят какво гледат. Да. Това е като историка. Мен това ме кефи, така ги качвам. То затова историто е яко, защото става като историка. Ха-ха!
До там се кажа. Иначе ако Иван Вазов не... Юни месец имаше може би два пъти повече. Два пъти по-високо. Че ако Иван Вазов не работи, тия хори са... Да. А, мога да има някой, да. Мисля, че даже имаш и някакви подобни. Ма то, ако... Да, то па, ако няма никой, тя може и да отвори на хижата, сеща ли? Просто за подслон. Пък едва ли в момента е пълна, иначе лятото си имаше хора. Е, не, да. Так. Йо! А, аз не ги помня изобщо. Но ми е слава паметта на мен. Иначе ти, ако слизат от там, според мен е, ще е рисково малко. Що едно нагоре, едно надолу. То, ако слизат от там, където къде мога да слезна до Благоевград. Ха. Става там, където е. Там ще е. Има цилни, поне. Е, има цилни, те. Що му стръгнали, така. Е, сега в 6 ще спочне да се тъмня. Ще си нещо си е. А то тук може да се ходи и вечерно време на луна, като е... Аз мога хода и стига да не е гора нека. Да, ако е, да, ако е чисто време, да, ако е... Ай, два челника имам. Е, да, ай го примерно аз днес. Си са от телефона, евентуално. И парва. Един чел ми пиемна от тук, ще ти е там от друга страна, бед. Един декатон от килето, трябва да предвижвам. Да, да. Какво ма е тренда, ба? Еми, аз трябва да си купа, лошото е, че... А, лошото е, че по колата много пари фърнам човек и наистина... Напоследък не ми стигат парите. Да. Преди като нямах кола, имах и за инвестиции, и за хазарт, и за всичко, сеща се. И за пътувания. Трябваше да си купа Opel Astra, не, Opel Corsa 1 и 2. Еми да, ама баща има така. Баща ми 10 години човек, почти никакви ремонти не е правил, то някакво да се чупи на това.